Точно. Значи сега ножа на 200 парчета в момента. Ето тук до втората синя черта сме го ограничили, до там режем на острието. Сега ще направим едно кратко клипче. Давай. Значи до тук имаме 8. 8. 10. 10. Я сними купата. Две. 3. 4. С едно максимум с две движения. Сега в момента режа с гилотинна техника. Пуш кътинг. От върха към извивка. 10. Мите 10. Ще от тук станаха 200. 20. 220. 1. 2.